Първата година на детето е наситена с куп предизвикателства и израстването е съпроводено с някои дискомфорти на бебето. Лея страдаше от доста колеки, които я правиха много нервна и неспокойна. Малко след раждането на Лея се запознах с продуктите на Bulgar Biotic и вече цялото семейство се доверяваме на тях. Продуктът Babies & Kids е създаден за най-малките. Абсолютно естествен продукт под формата на саше, който в него се съдържат пробиотичен микс от 7 щама. Допълнително в Babies & Kids има добавено и витамин D3, който пък е предпоставка за правилното развитие на зъбките и костите на всяко едно дете. Пробиотика на Bulgar Biotic е без добавени изкуствени подсладители и консерванти и е с натурален вкус на ягода. Развива правилно имунната система и облегчава колики и стомашни неразположения. Най-важното за една майка е да има спокойно и щастливо дете.